както вярата в Бог. Кой е виждал Бога? И това е тая част от нас, която е невидимата. Всяка една душа има специфична, единствена, уникална задача в този общ голям пъзел. Само ние си въобразяваме, че сме отделни хора. Всъщност ние сме клетките на едно голямо, разумно, едно космично яйце. И то пак е устроено по същия начин. Имаш нагоре един връх, към който всичко в тебе се стреми. Стремежа към кое точно? Стремежа към непостижимото. Българите са били най-презряната прослойка по това време във Варна. Защо? Защото това те освобождава от отговорност. Българите са най-великите по 1000 причини, значи и аз съм велик и не променям с толкова живота си. Няма нито един човек от всички, с които съм говорил, те са десетки. Но всички казват, че това е обрат в техния живот. Това не е селище, което извежда хората от техния живот. Не да бъде отделен от обществото и от хората, а просто тук да се учат как се живее. Нашия индивидуализъм е прочут. Това е все едно да откъснете една ябълка зелена и да кажете, че е кисела. Не изчакайте да озрее. По какво ще разпознаете духовния човек? По това, че винаги е радостен. Защото знае, че всяко едно съпротивление е трудност и през всичко, през което преминава, то е просто един урок, през който преминаваш и продължаваш.